Избирателите имат основание да са или гневни, или отчаяни, или безразлични, защото те имат малко влияние върху българската политика и всъщност това е една голяма част от идеите, с които аз съм общественик и съм влязла в политиката, да засилим влиянието на гражданите и в изборния процес включително. Смятам, че дори изборната ни система би трябвало в скоро време да бъде реформирана, така че хората да могат действително по-мажоритарно да избират, а не да избират партии. Тази поредица от кратки парламенти, от избори почти на всеки 6 месеца, за последните 2-3 години, също е доста уморяващо, още повече, че избирателя не вижда някаква съществена промяна от следващото гласуване. Вижда, че и той няма голямо влияние върху изборния процес. От тук, крачката към продажба на гласа е много малка. Може би някой си казва, така и така мисля, че нищо не мога да променя, поне да осребря правото си на глас. Не ми харесва също, това, разбира се, може да променим с системни промени, които не са въпрос на тази кампания. Те са въпрос на по-дълго действие и на политическа воля, която трудно се намира за реформиране на политическата система, на изборната система като част от нея. Но другото, което се представя като стратегически подход, стратегическо гласуване е: не гласувайте за малки партии, защото гласа ви ще отиде на вятъра. Значи, според мен, избирателят трябва да гласува там, където му е сърцето, както ако има кандидат, който му харесва, да подкрепи него приоритетно преди партията, макар че системата ни дава приоритет на партиите, такава е пропорционална. Защото ако той прави компромис и гласува за тези, които не харесва, само защото те са печелившия кон, тогава как очаква неговите представители да не правят компромиси? Точно това иска той, ние да не правим компромиси, а самия избирател е готов да гласува с голям компромис в тези избори. Този, който е решил да гласува. Другите, тези, които не участвате в изборите, другите решават вместо вас. Не би следвало да оставяте това право на тях.